Баба ли е, не е хубава. Така казва моята гостенка днес, но аз непременно държа да ви я представя, защото тя е една великолепна 101 годишна баба и в момента, в който я видите, ще се уверите точно в обратното, че и да е баба, може да е хубава. Стига да е с ума си, стига да е толкова жизнена, енергична, пъргава бабка, колкото е моята гостенка днес, а тя е баба Василка от Тетевен и е на цели 101 години. Бабо Василке, здравей! Здравствуй! Благодаря ти, че ни прие в дома си. Казвай, не приемам гости, аз ми се надявам цял ден. Ох, цял ден ли ни чакаш? Цял ден чакаме, не знам кога ще дойдете. Обичаш ли да ти идват гости? Да, много обичам. Кой идва на гости в днешно много време? Много ни идват. Дождат ни като мен, дождат и млади, дождат всякакви. И какво бистрите, като дойдат? Политиката ли бистрите? Всеки според годините. Кое е най-хубавото време, в което ти си живяла? Най-хубавото са младините. Това са невръста. Младото. Кога остарява човек? От 60 години нагоре се остарява. От 60 години. Кажи ми, какво все пак е хубавото на старостта? Какво е хубаво? Как хубаво е, когато си се оженила, имаш другар, да си заедно с него на живот. А като стане само, не е хубаво. Ма имаш две деца. Сам имам деца. Имаш внуци. Имам и преунуки имам. Кажи ми сега, ти какво ядеш? Всичко ям. Всичко ям. Ами нали месото било вредно? Само от кучена ям. Ама ти шегуваш ли се сега? Шегуваш се, имаш чувство за хумор. Не се шегувам, всичко ям. А сладко ядеш ли? И сладко ям. Хората не едат сладко, вардат, аз не се варда и сладко. Добре, нали сладкото било вредно? Вредно, който има захреб, аз до сега не съм го и мерила, не знам дали имам, дали нямам. Викам, времето ми вече минава, ям си каквото ми падне. Нали хората измислиха маргарин? Да. Знаеш ли го? Знам го. Сега този маргарин много пари спестява. Аз ти го казвам съкратено. Ама той е вреден. Къде е вреден? Ти ядеш маргарин? Да. На филийката си е намазан с маргарин и отгоре шарена сол. Въз маргарина. И две филийки, като си ги намазай, си ги ям и ми стане много сладко. Ти разби цяла една научна теория, че маргарина е много вредно нещо. Аз не съм чувала за вредно. Мене ми е сладко. А пиеш ли? Какво да пия? Ракийка. Ракия не пия. Ракия пина, защото ме болят петите, му позаболят някой пет. И аз ги полия с ракия. Само тогава глътна глътка ще може да е полезно да влезе в организъма. Само глътка, повече ракия не пия. Нито цигара, нито ракия. А хапчета пиеш ли? Хапчета пия само две. За какво? Едно пия за кръвното, дигам кръвното. И едно ми е дала онази Лачева, като дожда да не е без хапчета. Та ми е дала за мозъка едно. Даже, уважаеми зрители, дошла веднъж лекарката да я нагледа, доктор Лачева, тя спомена преди малко. И нашата гостенка, като видяла лекарката на вратата, я попитала: ти нямаш ли си други болни хора, при които да ходиш, ами идваш при мен? Защото тя се чувства здрава. Ти си здрава, нали? Здрава съм. Кърска работа работила ли си? Кърска работа. Не, работила съм. Работили сме, не някога работехме, че не бяха, нямаше много имота, фабрики. Ами работехме по имота. Копаем, пластим, всичко имахме животни. После манеме тялото и дох по втекия сет. И работи 11 години и на фабриката работиш. Кажи, кое е по-хубаво, да работиш или да седиш? Седенето е хубаво, като сме ние остаряли, че не може и не вида. А лека ми се случи, па и оглушя. Аз си чуя.
на една-две годинки се чуех, а па сега оглушях. То не може. Е, не може на 101 години. И живота, живота е разен. Така е. Различен е живот. От 60 години настъпват много работи. Аз благодарение на мене. Не съм ходила много и по доктор. Нищо ли не те боли? Само едно кръвно дето, кога е някой пет, то някой петик по времето, кога има, камо викат... Слънчево изригване. А, така. Кога има, тогава и кръвното се вдига. Да, знам. Завчера го вдигах на 200 и 100. 200 и 100? 200 и 100. Долното 100, горното 200. Ама ми беше тогава много лошо. Я ми кажи сега, като ти стане така лошо, мислиш ли си, Боже Господи, аз ще умра? Ами, аз това чакам, то си си това мисла. Си това ми закъл не излаза. Като щом нещо викаме, аз си го чакам. Аз си го чакам, но то ма за мине. Страх ли те от смъртта? А, не. Нема страх, тя съм си отживяла. Ако можеше ти да избираш, бабо, кога щеше да си отидеш от този свят? Има моменти. Та ти дойде до тук е нещо. Викам за мен да съм манил свете, ама не може. Добре, че прискочи, той е прак. А ти сама ли си шеташ тук? Аз съм си сама, сама. Чисто си тръскам, си пира, си мия се, никой ми не помага. Кое е най-хубавото чувство на света? Е, кое е хубаво? Хубаво е да си свободен и весел, да си радостен. Това е чувството. Ти имала ли си в рода някой дълголетник? Дядо, баба, мъж? Кой ти е такъв? Имам дядо. Но той е починал, сега няма. Е, той остава да е жив. Дядо ми, той е починал на 105 години. Дядо ти? Дядо ми на моята майка, баща. А, виждаш ли на кой приличаш ти? Па моя баща е починал на 96 години. Е, пак е възраст. Той може би щеше да поживее повече, но той... Нали, мъжете пообичат да пинат ракейка. На 101 години има ли нещо, което да искаш? О, има ли? Има човек, когато му гледат очите. Иска? А какво искаш ти? Какво искам? Искам, сега да съм само здрав. Така е. Това искам. Друго не желая вече нищо. Не ме радва вече. Нито нещо да искам да имам, да... Такова, не. Здрава да съм. Като съм здрава, всичко има. Пожелавам ти здраве. Да. Дай Боже, и на всякого, и не на мене сам, на всякой, на всякой, аз си така викам, на всякого да дава. Благодаря ти много за това интервю. Благодаря ти. Благодаря и на тебе, че виж колко хубаво ме питаш и ми даваш съвет. Аз какъв съвет да ти дам, но ти благодаря, че ми отдели това време. Благодаря, благодаря ви много, много благодаря.